Изобретението е уникално, защото плаващата централа може да произвежда електричество в реки дори само с 2 метра дълбочина и не много висока скорост на течението. За задвижване на водната турбина е използван принципът на летенето на птиците. Перата на птиците имат една ос и от едната страна и от другата страна има разлика в дължините. Значи, когато птицата замахне нагоре с крилото си, тя се завърта тази перо и позволява да навлиза въздух надолу. Когато замахне надолу, тя се затваря, получава се като въздушна възглавница. Турбината може да бъде частично или изцяло потопена и това няма да намали коефициента на полезно действие, разказва инженер Йордан Величков. Според него най-важна е скоростта, с която водата протича през турбината. С спомоществователството на частна фирма той направи демонстрационен модел на плаващата ВЕЦ. Ако получи една скорост от 8 метра за секунда, нали? Ако направим един бетонов канал и вкараме 10 кубика в секунда, може да произведе 650 киловата. Използването на алтернативни източници за производство на електроенергия е една от стратегиите на Европейския съюз за намаляване на вредните емисии в атмосферата. В момента не само в България, въобще в цяла Европа ветровата енергия е най-силно развита, защото е най-лесна. Но в същото време реките и морските течения също, което е едно, приличат си като енергосъдържание, те имат също много висок потенциал. Също така по крайбрежието на Европа много вече индустриално приложение има вълновата енергетика. За каква степен могат да заменят традиционната технология на произвеждане на ток? Значи за изцяло не може да се говори да се замени, но всъщност в програмата на Европейския съюз е заложено до 2030 година поне 20% да се произвежда от възобновяеми източници на енергия, което за България просто не се спазва до сега. След излъчване на репортаж в БНТ последва лавинообразен интерес към изобретението на инженер Величков. За сега обаче идеята му ще бъде реализирана в Разлог, където с местен бизнесмен са започнали изграждането на плаващата ВЕЦ. Инвестиционното начинание не изисква много средства. Изобретателят е изчислил, че са необходими около 100 000 лева. Вложението се струва, защото според Закона за енергетиката електроразпределителните дружества са длъжни да изкупуват електричеството, произведено от алтернативни източници.